Победи ли природата коварния вирус на COVID-19? Случаят на новороденото с антитела в Пазарджик дава надежда. След малко ще ви срещнем с майката и с екипа, който помогна на малката Ема да дойде жива и здрава на бял свят. И още в посвета и у нас. Българска следа в историческия процес срещу най-мощната мафиотска организация в Италия – Ндрангета. Българката Живка Танева, заподозряна като подставено лице на фамилията, говори само за посвета и у нас. Всичко, което бяха арестувани, напуснаха. Колко време бяхте арестувани? Малко, 10 дена, нещо такова, докато се размине делото. Часове преди клетвата на 46-ти американски президент Джо Байден. С пусти улици и метални заграждения. При безпрецедентни мерки за сигурност и в капана на пандемията от COVID-19, американците се готвят да посрещнат новия президент без никакъв елемент на празничност. Скок на случаите на домашно насилие по време на COVID-кризата, която принуди хората да останат задълго вкъщи, и нови мерки за защита у нас. Пореден абсурд на пътя. Ето, бай, ма ти сякаш да мажете. Да. Кой го много голям художник? Не, не знам, кой го е направил, не идвам да го прави. Двойно. Абстрактна осева линия предизвика стотици коментари в социалните медии. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте във вторник, 19 януари. Аз съм Даниил Михайлов. Бебе се роди с антитела. Случаят, за който ви съобщихме вчера, постави много въпроси. За прецедент ли става дума? Успяла ли е малката Ема да пребори COVID още в утробата на майка си или е приела нейните антитела? Лекарите дадоха разяснения днес. Най-хубавата новина обаче е, че новороденото е живо и здраво. Малката Ема изненадала всички, и лекарите, и майка си. Мислех, че няма риск за нея и че не преминава вируса през плацентата. Дори се разплаках, притесних се, най-вече за бебенцето. Извадихме някои научни статии от американския журнал по акушерство и гинекология, но всякъде там се отрича вертикалната трансмисия, т.е. предаването на вируса от майката за плода. Майката се заразява през декември и има леки симптоми. Екипът лекари следи как се развива бебето в нея и забелязва, че нещо не е наред. Като килограми и дължина. Околоплодните води също бяха намалени. И имаше промени в самата структура на плацентата. На 5 януари Ема се ражда с цезарово сечение. Бърз кръвен тест показва антитела за прекарана инфекция с COVID-19. Не знаехме какво ще се случи и как ще се адаптира детето. Открихме ИЖЖ антитела. ИЖМ бяха отрицателни. И обсъдихме всички в отделението, че това са най-вероятно трансплацентарно преминали антитела. От нашият опит през последното тримесечие на годината, при около 11 родили се от майки, деца от майки с COVID-19, в 90% от случаите ние откриваме този клас антитела. Според Световната здравна организация, активни вирусни частици за сега не са откривани в кърмата или в околоплодните води. На този етап лекарите само предполагат, че бебето е преболедувало в утробата. Има данни, които установихме с ехограф за изоставането, плюс промени в плацента, които са много характерни при прекарана инфекция. Те не са специфични само за COVID. Говори, че бебето се е разболяло вътре утробно, още когато е била в майката. Ема вече си у дома. Сега е много добре. Вкъщи е спокойна, спинка. Съвсем скоро ще бъде направено и количествено измерване на антителата на Ема. И още за COVID, от днес всички вакцинирани у нас автоматично получават сертификат за поставена вакцина.
Те могат да се вземат или от личния лекар, или през електронното здравно досие, което също заработи от днес. Повече за това ще разберем сега от Татяна Йорданова. Здравей! Здравейте! Ето така изглежда сертификатът, който всички българи ще получат след вакцинация, като всъщност това е сертификата на здравния министър, който, както знаете, беше от първите вакцинирани. Виждате, той е преведен и на английски. Освен това, този QR-код помага да се провери неговата валидност. Как може да се получи такъв сертификат? След поставянето на втората доза от ваксината, той се генерира автоматично в новата система на електронното здравно досие. В тази система се събира цялата ни информация, която имаме като пациенти. Но в нея може да се влезе само ако имаме електронен подпис. Такъв подпис имат само около 200 000 българи за сега. Как останалите могат да вземат сертификата си и ще дава ли този сертификат някакво предимство, вижте в репортажа. Веднага след поставената втора доза ваксина, системата генерира код. Този номер е уникален не само за България, а и за всички страни от Евросъюза. Проверка на сертификата може да бъде направена за секунди от всяка точка на света. И излиза, че моят сертификат е валиден. Здравният министър вече има на хартия своя сертификат, защото е един от тези 200 000 българи, които имат електронен подпис. За останалите е нужна още една стъпка. От 1 февруари могат да го получат чрез личните си лекари, които имат достъп до тяхното пациентско досие. В това досие могат да видят всичко. Информацията за изследванията, които са си правили, за направленията, които имат и за рецептите, които са им издавани. Тези данни се връщат в системата на личния доктор, т.е. няма нужда да му снимате с телефон или да му пращате хартия. Но отново, за да стигнат до тази информация, пациентите трябва да имат електронен подпис. Бързата справка показва, че той струва около 30 лева. Можеше ли да се избегне изискването за такъв подпис? Няма как да има достъп до досието си без електронен подпис, защото това би намалило нивото на сигурност и всеки човек, който няма електронен подпис, би могъл да влезе в системата. И другият важен въпрос. Дали сертификатът ще даде предимство на този, който го има? И дали липсата на вакцинация ще е пречка за пътуване? Отговор все още няма. Мисля, че нашия сертификат ще отговаря на изискванията на европейските държави членки, когато бъде взето решението на 21-ви. И смята, че каквото и решение да вземат европейските лидери, с този сертификат България вече е изпълнила своята част. Европейската комисия призова днес държавите членки да ускорят вакцинацията. Брюксел държи до лятото на тази година поне 70% от възрастното население на Европейския съюз да бъде вакцинирано. Еврокомисията настоява и за създаването на вакцинационни сертификати, данните от които да се признават взаимно във всички държави членки. С още информация от Брюксел включваме Десислава Апостолова. Деси, добър вечер. Какви ще бъдат предимствата от това да имаме сертификат? Добър вечер от Брюксел. За сега от Европейската комисия се въздържат от това да коментират какви ще бъдат практическите измерения на тези сертификати. За сега се настоява повече на съдържанието, на медицинското съдържание, което те съдържат. Това, което Брюксел иска, е тези сертификати да могат взаимно да се признават във всички държави членки. Данните, които те съдържат, както чухте и от предишния репортаж, да могат да се четат също така във всички държави. Днес от Европейската комисия настояха, че вакцинирането трябва да бъде ускорено. До март се очаква 80% от здравните и социалните работници, а също така и 80% от възрастните хора над 80 години в целия Европейски съюз да бъдат вакцинирани, а до лятото, както и вие казахте, 70% от цялото възрастно население, за да има така наречения групов имунитет. Чуйте още от еврокомисарите. След като все повече хора бъдат вакцинирани, е от изключителна важност създаването и взаимното признаване на вакцинационните сертификати. Вакцинационните сертификати, които съдържат данни и история на всяко индивидуално вакциниране, за да се гарантира и правилно медицинско проследяване. Общ европейски подход за създаването на надеждни европейски сертификати ще позволи данните от тях да се използват и от други държави членки. Поне три нови варианта са повод за загриженост, защото се разпространяват много бързо. Ако не действаме решително сега, сме застрашени от потенциално трета вълна на пандемията. Цифрите в цяла Европа са повод за тревога и болниците са под натиск.
Създаването на сертификациите ще бъде обсъждано от европейските лидери в четвъртък на видеоконферентната среща на върха. Междувременно от Брюксел настояват всяка държава да ускори изследването на новите щамове, за да бъде, както чухте, предотвратена третата вълна на вируса. Това, което пък евродепутатите днес настояха, е повече прозрачност на договорите, които Брюксел, а и отделните държави членки са подписали с фармацевтичните компании. Да си благодарим ти, Десислава Апостолова, за вакцинационните сертификати. Сега за COVID-19 у нас. Как се движи заболеваемостта през последната седмица? Броят на установените нови случаи през седмицата показва, че все още се намираме на плато. Вече има една област с заболеваемост под 60 души на 100 000 население – Разград. Тази тенденция се потвърждава и от процента на положителните проби. Той се движи между 5 и 7, докато в края на декември беше двойно по-висок. Епидемичната обстановка е нормална, отчетоха от Националния оперативен щаб на среща при премиера. Обсъжда се разхлабване на мерките. Кои точно и от кога, ще ни каже Зоя Велинова. Добър вечер, Зоя. Добър вечер. Наистина на работна среща при премиера Бойко Борисов. Днес беше отчетено, че трайната тенденция при овладяване на COVID позволява, една от мерките е това, от 4 февруари учениците от 5 до 12 клас да започнат учебни занятия в училище. Тогава започва и втория учебен срок. Това ще става поетапно с специална схема. Освен това се обмисля отваряне на молове и ресторанти. Все още обаче ресторантьори и ресорни министри не могат да се споразумеят за точните дати. Кои точно мерки ще бъдат отворени и разхлабени, ще стане ясно в четвъртък. Ето и подробностите. Според премиера, разхлабването на мерките за фитнесите и спорта трябва да е паралелно с възстановяването на присъствените занимания в училищата. Фитнесите, според мен, върват заедно с учениците и спорт. И трябва и тях да прецените, но според мен е редно да ги освободим. И 22:30, мисля, че едно време, в което ако 50% от ресторантите могат да работят, също да го направим. Не на последно место, огромен е натиск от магазините в моловете. Защо работят другите, а не работят магазините в моловете? Тук можеш, Ангелов, също да помислите със щаба за компромис, без там детските кътове, където се събират много хора. Напрежението между властта и заведенията остава. И все пак днес министърът на здравеопазването заяви. Ние не сме от двете страни на барикадата. Ние не се противопоставяме. България е една, хората са едни. За да има хора, които да ходят в заведенията, те трябва да са живи и здрави. Предложението на здравните власти е поетапно отваряне от 18 февруари за дневните заведения, ресторантите и сладкарниците, а нощните заведения и дискотеките от 1 март. Стана ясно след продължила 3 часа среща на представители на заведенията и ресорните министри. Ресторантьорите обаче не са съгласни. Държиме да бъдат отворени дневните заведения на 1 февруари, а на 1 март да бъдат отворени нощните заведения. От браншовите асоциации обявиха, че са в стач на готовност и чакат решението, което ще бъде обявено в четвъртък. Премиерът Борисов предупреди, че каквото и разхлабване на мерките да има, при нов ръст на заболеваемостта и натиск върху болниците, ограниченията ще бъдат преосмислени и отново затегнати. Как ограниченията заради COVID-19 се отразяват на икономиките на държавите? Колко време ще бъде нужно за възстановяването им? Отговорите на тези въпроси ще търси предаването референдум. Началото е в 21. Сега към история, която ще ви разкажем ексклузивно в Посвета и у нас. Българска следа в историческия процес срещу най-мащабната мафиотска организация в Италия – Ндрангета. По време на масовите арести в края на 2019 година, свързани с клана Бонавота, беше задържана и българка, заподозряна като подставено лице на фамилията. Екипът ни успя да открие сънародничката ни в Чирпан, каква е нейната версия и ще се върне ли отново в Италия. Репортаж на Тихомир Игнатов и Десислава Петкова.
края на 2019 италианските власти арестуват Живка Танева, която работи като барманка в гранчето Сан Онофрио. Смята, че е била поставено лице на търговска дейност, свързана с Никола Бонавота, а целта била пране на пари. Разследващите твърдят, че Никола е ключова фигура на фамилията, представляваща калабрийската мафия в гранчето. В списъка на подсъдимите при предварителния процес, проведен през септември, името на Живка е под номер 138. Намираме я пред родния и дом в Черпан. Разказва, че днес се е прибрала от Италия, където живее отдавна. Има заведение на вашето име? Не. Лъжа е. Никола познавате ли? Е, много ясно. Как да не го познавам? Той от Санта Нофро. Където работя там. Никакво отношение нямам с него. Здравей, здрасти, и това е. Знаехте ли с какво се занимава той? Аз ли? Не. Не знам нищо. Той се беше преди година е бил него в бара. Как съм работила за него? Въобще други бяха шефовите. По думите е станало объркване. Обвиненията към нея са свалени и може да пътува свободно. Казва, че пак ще се върне в Италия и ще продължи да работи като барманка. В момента всичко си е точно. Има се дела, половин всички са пуснати. Всичко, което бяхме разтурвани, напуснаха, това е. Колко време бяхме разтурвани? А, малко бе, 10 дена, нещо такова, докато се размине делото, докато ми беше моето име, защото бяхме много хора. И какво ви казаха, като ви разтурвани? Нищо, даже един въпрос не ми се дадах. Просто аз се доказах, документите, всичко приключи. Подсъдимите по делото са 335 лица, начело с Луиджи Манкуза, известен като Чичото. Част от обвиненията са за убийства, пране на пари, рекет и трафик на отпадъци. В процеса ще участват над 600 адвокати. Според италианските магистрати, битката в съдебната зала ще бъде решаваща във войната срещу мафията. Италианският прокурор Никола Гратери е твърдо решен да спечели битката, въпреки че според Ана Сержи, изследовател на мафията в Италия, подобна организация не би могла да се пречупи лесно. Този процес не е краят на Ндрангета. Той е само срещу няколко клана. Тази организация се състои от 160 клана. Това не са най-важните хора, това е само една провинция. Калабрийската мафия може да се влезе само по два начина – чрез родствена връзка или брак. Не мисля, че има замесени българи на високо ниво. Има няколко случая, при които е установено съвместна работа с криминални групи от Армения, Русия и Западните Балкани. Тяхна роля обикновено е да помагат, когато има нужда от събиране на дългове и използване на насилие. Очаква се процесът да продължи не по-малко от две години. Историята продължава и утре в сутрешния ни блок. И темата, която ще прикове вниманието на света утре. След по-малко 24 часа, начело на Съединените щати ще застане Джо Байден. Тежка изборна кампания и изпълнени с напрежение седмици преди утрешната церемония по смяна на властта. Доналд Тръмп напуска Белия дом, а Джо Байден ще положи клетва като 46-тия президент на страната. За настроенията във Вашингтон, часове преди клетвата на новия държавен глава, наживо включваме сега специалните ни пратеници Цветелина Йорданова и оператора Владимир Богдански. Цвети, здравей! Добър вечер от Вашингтон. Намираме се на площада Black Lives Matter на няколко стотин метра от Белия дом, който е ограден от света с няколко реда метални и бетонни заграждения. Вашингтон се готви да посрещне новия президент днес с една различна по дух церемония. Тя ще се проведе на фона на изострено политическо противопоставяне заради подложения за втори път на импичмент президент Доналд Тръмп. Освен това, на фона на драконовски мерки за сигурност, наложени заради предупрежденията за възможни въоръжени сблъсъци и протести в дните около встъпването в длъжност на новия президент. Освен това, на фона на нестихващото опустошително присъствие на пандемията, която продължава да взима живота на още много американци. На фона на всичко това трябва да започне новия мандат на Джо Байден. Той ще пристигне днес в Вашингтон. Тук ще го посрещне неговата вице-президентка Камала Харис. По традиция, новоизбрания президент нощува в навечерието на своята клетва в Блеер Хаус, тук недалеч от Белия дом. А какво предстои за Доналд Тръмп в последните му 24 часа в Белия дом като президент? Очаква се днес той да извърши още помилвания и освен това се очаква да отправи предварително записано обращение към нацията.
В него Доналд Тръмп ще се сбогува със своите избиратели и с всички американци след 4 години на поста президент на Съединените щати. А за всички онези, които няма да могат да дойдат тук на церемонията по предаването на властта утре в Вашингтон, бяха поставени над 190 000 американски знаменца в района около Капитолия, в National Mall. Тези знаменца ще символизират присъствието на американците утре по време на церемонията по заклеването на Джо Байден като 46-тия президент. Още за атмосферата тук в Вашингтон вижте в репортажа, който заснехме с Владимир Богдански. Спортуващи, хора с кучета, колела и скейтборди, журналисти от цял свят. Това са малкото минувачи в центъра на Вашингтон. Всички останали са послушали съвета на властите да останат далеч от града или в най-лошия случай далеч от центъра. С пусти улици и метални заграждения, при безпрецедентни мерки за сигурност и в капана на пандемията от COVID-19, американците се готвят да посрещнат новия президент без никакъв елемент на празничност. Церемонията ще е с ограничен брой гости, без публика, без парад, без балове станции на първата двойка. Скромна и сведена до полагане на клетва, преглед на войсковите части, поднасяне на венец във военното гробище в Арлингтън, заедно с трима бивши президенти Клинтън, Буш и Обама. Няма да има въодушевление и празнична атмосфера, идваща от това, че изборите са отминали и всички вече са отправили поглед към началото на новата администрация. Независимо дали си гласувал за тях или не, това няма да го има, защото няма да има изобщо празненства по улиците. На места американската столица прилича на военна зона. Тук сме от 2002 година и не сме виждали подобно нещо. Да, така е. Хубаво е, че можем да се разхождаме по средата на улицата, но е жалко, че не можем да отидем в National Mall и да празнуваме, защото живеем тук и щяхме да отидем. Има напрежение, но всичко изглежда много сигурно и съм доволна, че е така, защото се страхувах, че може да се случи нещо ужасно. Едно събитие променя драстично прехода във властта – нападението над Капитолия. На 6 януари кореспондентът на полската обществена телевизия Рафал Станчук отразява случващото се пред Конгреса. Като кореспондент е бил в Ирак и Афганистан по време на войните там, но не е очаквал да преживее подобно нещо тук, във Вашингтон. Най-напред имаше само един човек с знаме на Тръмп пред Капитолия. И моят оператор, който живее тук от 30 години, ми каза: на полицията ще й отнеме секунди да го арестува. Но в един момент видяхме огромна тълпа от привърженици на Тръмп, които се присъединиха. Казах си: нещо не е наред, и се втурнахме към хълма. Нямаше полиция, нямаше прегради. Имаше счупени стъкла и врати. Полицаите се появиха след няколко минути и в продължение на 2 часа се биеха протестиращи и полиция. И чак след 2-3 часа полицията започна да изтласква множеството. Няма го обичайното разбиране. Имахме избори, имаме нов президент и сега следва следващата стъпка в историята. А вместо това сега е: видяхме безпрецедентен опит това да бъде предотвратено. Според изследователя, вероятността да се видят сцени на насилие, подобни на тази от преди 2 седмици, е намаляла. Заради масираното присъствие на силите на реда и заради реакцията на някои консервативни политици, които са спрели да насърчават отхвърлянето на резултата от изборите. Вижте, прилича на военна зона. Толкова много военни и полиция. Затова мисля, че тук, в Вашингтон, няма да се случи нищо. Тук, в Вашингтон, изпратиха повече военни, отколкото в Афганистан, Сирия, Ирак. Едно е сигурно. Разделението сред американците няма лесно да бъде преодоляно от новия президент. А неговото време настъпва. Това ще е огромно предизвикателство пред новия президент. Да се опита да съчетае двете страни на Америка. Защото много хора все още вярват, че Доналд Тръмп е прав. Тази вечер Джо Байден организира мемориално запалване на светлини във Вашингтон и в цялата страна. В памет на починалите от COVID-19 близо 400 000 американци. А кой е Джо Байден? Започнал като един от най-младите сенатори, без да е част от вашингтонския елит, Байден печелеше одобрение от политиците и отляво, и отдясно. И стигна върха на кариерата си, без да забравя откъде е тръгнал. За човека Джо Байден разказва Фани Аронова. Мнозина го приветстват като човека, който се зае да избави страната от един катастрофален президент и обеща да обедини нацията. Ако дадем на Доналд Тръмп 8 години в Белия дом, той ще промени из основи и завинаги характера на тази нация. Това, кои сме ние. Не мога да стоя безучастен и да гледам как става това. Други изтъкват, че на 78 години той е най-възрастният държавен глава в американската история.
Пътят му в политиката е дълъг. С 36 години в Сената и два мандата като вице-президент. Джозеф Робинет Байдън е роден в работническия град Скрантън, Пенсилвания, който до днес нарича свой дом. Първо си казах, че искам да възстановя душата на тази страна, да възстановя честта на Белия дом. Втората причина да се кандидатирам е, че трябва да възстановим гръбнака на страната. Знаете, движи я средната класа, не Уолстрийт. Той не е галеник на съдбата и е свикнал да преодолява трудности, още от заекването в детството. Влиза в Сената на 30 години, но съпругата и едногодишната му дъщеричка загиват при катастрофа. Байдън се заклева в болничната стая на пострадалите си синове. И 36 години всеки ден пътува с влаковете на компанията Amtrak от Вашингтон до дома си в Уилмингтън, Делауэр, за да живее с децата и втората си съпруга Джил, която е до него 43 години. Получава прякора Джо Amtrak, а гарата в града носи неговото име. Пътят на Джо Байдън към президентския пост също е дълъг. Той се кандидатира два пъти без успех. Втория път през 2008 Барак Обама го кани за вице-президент и така започва едно голямо приятелство. През 2015 смъртта на най-големия му син Бо от мозъчен тумор осуети ново кандидатиране. След първия мандат на Тръмп, демократът Байдън нямаше друг избор, освен да изведе до успешен край мисията, наречена от него «Битка за душата на нацията». Хората в тази страна си казаха думата. Дадоха ни ясна убедителна победа. Приемам със смирение вярата в мен и доверието, които ми гласувахте. Обещавам да бъда президент, който не разделя, а обединява, който не вижда сини и червени щати, а вижда Съединените щати. Победителят подбра разнообразен екип, за да изпълни обещанието да преобърне политиката на предшественика си. От битката с пандемията, през икономиката, околната среда и проблемите с расизма, до възстановяването на предишните връзки на Америка със света. Силен старт на мандата му е американският спасителен план за близо 2 трилиона долара. Пред очите ни е криза, изпълнена с дълбоки човешки страдания. Нямаме време за губене. Трябва да действаме и то да действаме сега. Джо Байдън обеща да излекува нацията и увери, че най-добрите дни тепърва предстоят. Чакат го и най-големите изпитания, но това е нещо, с което той е свикнал да се справя. Случаят Навални. Кремъл обяви, че това е вътрешен въпрос и няма да освободи опозиционера по призивите на Запада. По повод вчерашно изказване на българския премиер, че арестът на Навални нарушава правата му и застрашава неговата сигурност, посолството на Русия у нас припомня руската позиция по случая срещу всяка външна намеса. Върховният представител на Евросъюза по външната политика Жозеп Борел заяви, че иска да посети Москва, за да обсъди случая Навални. Европарламентът се обяви за разширяване санкциите срещу Москва и ще гласува резолюция за ареста на Навални в четвъртък. Алексей Навални ще е в московския затвор Матроска тишина в килия за трима, но първите 14 дни ще бъде сам в карантина след пристигане от чужбина, обяви омбудсманът на изправителното заведение. Навални остава в предварителен арест за 30 дни, което може да е прелюдия към ефективно излежаване на 3,5 години затвор за нарушаване на параметрите по условна присъда за присвояване. Става дума за нарушаване на руския закон от страна на руски гражданин. Това е абсолютно вътрешен въпрос и няма да позволим никаква външна намеса. Кремъл определи призивите на Навални за масови демонстрации в събота като тревожни и не изключи проверка за подтикване към незаконни действия. Масовите прояви в Москва са забранени заради пандемията. Песков отхвърли категорично твърдение, че президентът Путин се страхува от Навални. Различни твърдения, че някой се бои от някого, са напълно безсмислени. Чрез ефективна присъда Кремъл се стреми да изолира Навални от политическия живот в Русия, както за парламентарните избори тази година, така и за вота за президент през 2024, посочи пред БНТ политическият наблюдател Константин фон Егерт. Според него със завръщането си опозиционерът е показал на властта, че не се страхува. Ако Навални влезе в затвора, той ще стане един от най-известните политически затворници в света. Все пак руският опозиционер вероятно ще влезе в затвора за 3,5 години, но бъдещето му много зависи от натиска, който ще оказват привържениците му, прогнозира фон Егерт. Много неща зависят от Евросъюза и САЩ, доколко твърдо те ще искат освобождаването на руският опозиционер номер едно. Международната политика не е въпрос на обвинения, а на търсене на решения, заяви по случая пред Ройтерс първия дипломат на Евросъюза Жозеп Борел. У нас прокуратурата искат доживотен затвор без право на замяна за Виктория Александров, обвинен за убийството на приятелката си и едногодишното им дете.
Кървавата трагедия, припомням ви, се разиграва в столичния квартал Надежда през октомври 2018. Днес в съдебната зала Викторио се призна за виновен по всички обвинения и заяви, че съжалява за случилото се. Признанията му идват след дълго време, през което Александров отказваше да сътрудничи първо на разследването, а след това и по време на съдебния процес. Софийският градски съд ще обяви присъдата на Викторио Александров утре. Нови мерки за защита при домашно насилие предлага Министерството на правосъдието, публикувани за обществено обсъждане. Основен мотив за промените е ескалацията на случаите на домашно насилие по време на пандемията. Според данни на МВР, само в периода от март до май миналата година на телефон 112 са получени над 4800 сигнала за домашно насилие. За същия период 9 жени са загубили живота си. От 1 януари до края на ноември 2020 са регистрирани над 800 деца, пострадали от домашно насилие. Как властта ще опита да промени тази статистика, вижте в репортажа на Йоана Миланова. Достъпът на насилника до жертвата ще бъде ограничаван не само физически. Въвежда се забрана на извършителя да осъществява контакт с пострадалия под каквато и да е форма. По телефон, имейл, по поща, факс или по друг ред. Насилникът да няма право да носи оръжие, а ако има разрешително, то ще бъде отнето. Освен това, той ще бъде длъжен да посещава терапия. Съдът с издаването на заповед за защита от домашно насилие ще задължава лицето, което осъществило такова, да посещава такива специализирани програми, като ще се избира подходящата програма. Една от целите на предлаганите промени е институциите да работят по-бързо по случаи на домашно насилие, а сигнали да не се подават само при системна агресия. За мен е доста положително като промяна е, че бременна жена от насилник също би могла да потърси помощ чрез съда, както и бивша съпруга на насилник. Жените жертви на насилие залагат надежди на законопроекта. Ние искрено се надяваме, че ще се случат, ще бъдат гласувани в пленарна зала в пълния си обем тези предложени промени и най-накрая нещо ще започне да се случва, защото всички тези надежди са на основата на много изгубени животи. А надеждите на Правосъдното министерство са законопроектът да бъде гласуван в рамките на това Народно събрание. 6 години затвор при първоначален общ режим получи молдовският шофьор на тира, който предизвика катастрофа край граничния пункт Лесово през октомври миналата година. При инцидента в спрелия тир се блъсна микробус с пътници и пътуващи към Одрин. Вследствие на удара на място загинаха шофьорът на микробуса и двама пътници. Със средни телесни повреди са 12 от пътувалите в бус. Съдебният процес се проведе по съкратената процедура и приключи в рамките на ден. Окръжният съд в Ямбол лиши Октавиан Бетиян от правото да управлява моторно превозно средство за 8 години. Той ще обжалва присъдата. Деформация на релсовия път спря столичното метро по най-новата трета линия. Докато проблемът бъде отстранен, метрото ще се движи до станция Театрална и ще обръща там, а не на станция Хаджи Димитър, както обикновено. Запусват и у нас шефът на метрополитена инженер Братоев. Обясни, че вероятно става дума за повдигане или разместване на релсовия път, а ремонтът ще отнема около седмица. До тогава за обслужване на пътниците се осигуряват автобуси, които ще се движат в участък. Пореден абсурд на пътя. Крива пътна маркировка посреща шофьорите в участъка между две провадийски села. Клипчета във Фейсбук, на които се вижда абстрактната осева линия, предизвикаха шеговити коментари. Неправилно поставената маркировка обаче е и предпоставка за катастрофи. Ето па имате сякаш да мажете. Да. Кой го много голям художник? Тие... Не знам кой го е направил, ние дойдохме да го прави. Двойно. Пътната маркировка криволичи почти през цялото 10-километрово трасе между двете села. От фирмата изпълнител обясниха, че преди полагането й е трябвало да се поставят маркери, за да може линията да е права. Това обаче не е направено. Технически ръководител е виновен на първо място, оттам нататък самите работници, които са се понесли вече наказанията. Сигнал за проблема е подаден и в община Провадия, която следи за ремонта на пътния участък между двете села.
Веднага сигнализирахме на фирмата изпълнител да изправят осовата линия и да заличат старата, да я ликвидират. В момента се отстранява и черната боя, да може да остане само действащата хоризонтална маркировка. Първоначално поставената сгрешена пътна маркировка е замазана след това с черна боя, а на места отклоненията са фрапантни и достигат до 40-50 см. Шофьори, които всеки ден минават от тук, бяха възмутени от некачествената работа. Аз се видях още като слагат, че се е получило нещо такова много абстрактно. Двойно маркиране. От фирмата изпълнител обещаха до две седмици да коригират пътната маркировка. На извънредно заседание кабинетът отпусна над 3 милиона 731 хиляди лева на засегнати от наводненията общини. По бюджета на столицата са отпуснати 965 хиляди за почистване на коритото на река Искър от язовир Панчерево до корекцията при летище София. Община Костинброд ще бъде подпомогната с 1 милион 155 хиляди лева. За укрепване на срутището в село Дряново, както и за пътя Лъки Крушово манастир, община Лъки получава над 947 хиляди лева. Община Гоце Делчев ще получи повече от 663 хиляди лева за укрепване на десния бряг на река Тувча и улица в село Брезница. Кметовете на засегнатите общини се срещнаха с премиера днес. Подкрепата, която ни давате в този момент, е толкова нужна. Вие не ни дадохте възможност да се отчаяваме. Вие ни помогнахте в този момент, в който ни беше най-нужно, тогава, когато виждахме как реката завива село Петърш, което не се е случило от 15 години, когато реката завива част от Костинброд, което не се е случило повече от 10 години. А в София противоепидемичните мерки са дали резултат. Това каза в денят започва столичният кмет Йорданка Фандъкова. Според нея трябва да се върви към поетапното им и внимателно разхлабване. Увеличаване на данъци и такси в столицата не се предвижда. Не направихме и не предложихме увеличение на данъците и основните такси. Разбира се, в момента се намираме не само в епидемична обстановка и здравна криза, но и в икономическа и финансова криза за всички. В такава ситуация, за съжаление, на нас ни се налага вече втори път в рамките на тези 10-11 години да преживеем такава криза. Ясно е за всички, че в момент на криза няма как да предвиждаме увеличаване на данъците и такси. България се присъедини към Агенцията за ядрена енергия на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Генералният секретар на организацията изтъкна активното участие на страната ни на глобалната сцена на ядрената енергия. В същото време експертни доклади показаха, че е възможно оборудването, предвидено за АЕЦ Белене, да се използва за нова мощност на централата в Козлодуй. Премиерът Борисов определи днешното събитие като знак за добре свършена работа. Посочи, че страната ни става 34-та страна членка на Агенцията за ядрена енергия, в рамките на която участват държавите, опериращи почти 90% от инсталираните ядрени мощности в света. След приемането на България в чакалнята на еврозоната, в Европейския банков съюз, имаме също повод за оценка и празник. На среща с изпълнителния директор на АЕЦ Козлодуй премиерът получи доклад, който показва, че оборудването за Белене може да се ползва за нова ядрена мощност на площадка 2 на АЕЦ Козлодуй или страната да има и седми реактор. Седми реактор означава платените от България над 1 милиард и 300 милиона лева за тези реактори. Сега с това, което се предлага като хибрид, с оборудването на седми реактор, диверсификация на ядреното гориво с нова турбина. Борисов добави, че правителството се води от възможностите за редуциране на емисиите на парникови газове и намаляване на зависимостта от внос на енергийни ресурси. Стратегическият съвет към президента представи национален стратегически документ на България. Обществото ни се нуждае от промяна на управленския модел и оздравяване на отношенията между гражданите и държавата, се казва в документа. Според съвета, основната част от измененията в модела на управление трябва да бъдат подкрепени с конституционни и законови промени. В документа се посочва, че политическото и властово статукво се превръща в препятствие за дългосрочното развитие на страната ни. Решението, според тях, е в дълбоко реформиране на държавата, най-вече на модела, по който се получава и упражнява властта.
Стратегическият съвет подчертава, че са нужни и солидни гаранции, че всеки, който е получил власт от гражданите, ще я упражнява по задължителни стандарти, ще се отчита и ще носи реална отговорност. Ключови са функциите на съдебната власт, смятат от съвета, но според тях и там се наблюдават сериозни проблеми, които са сред основните причини за кризата на държавността в България. Повече за документа може да прочетете в сайта ни bnetnews.bg. А в студиото на още от деня вице-президентът Илияна Йотова заяви, че 2021 трябва да е годината на възстановяване на българската държава. Според нея един по-разнообразен парламент след изборите не винаги означава нестабилно правителство. Тя отбеляза, че ролята на президента ще бъде много важна по време на консултациите след изборите при съставянето на нов кабинет. Ролята на президента ще бъде много голяма в този процес, защото при него ще бъдат направени всички тези консултации. Трябва да се направят наистина много разумно. Аз съм сигурна, че ще има и компромиси, ако за това питате, защото сега точно България има нужда наистина от едно много стабилно правителство с много стабилна подкрепа, не само в Народното събрание, а и обществена подкрепа. Грешно ще бъде, ако една голяма част от желанията, от предложенията, които правиха хората, протестирайки на българските площади, не са представени по някакъв начин в следващото Народно събрание. БСП кани извън парламентарни партии и неправителствени организации на разговори за общи действия за провеждане на честни избори на 4 април. Сред поканените са Изправи се БГ, формацията на Мая Манолова и Има такъв народ на Слави Трифонов. Социалистите предлагат да се обединят усилия за осигуряване на необходимите членове, наблюдатели и застъпници във всички секции за максимална прозрачност, както и паралелно преброяване на гласовете. Промяната на тези избори е възможна, но трябва да бъде гарантирана. Ние, като най-голямата опозиционна партия, каним всички, които искат смяна на модела на управление, на разговори. За да се организираме за провеждане на честен вот, да успокоим българските граждани, че гласът им няма да бъде откраднат, че има смисъл да гласуват и че ще имат гарантии за това. По-късно Слави Трифонов отговори на Корнелия Нинова с пост във Фейсбук, в който припомня, че Борисов управлява от 2009 година, а самата Нинова е имала на разположение 11 години да направи много за честността на изборите, тъй като е била в парламента. И прави заключението, че не е направила нищо, защото е част от статуквото. Трифонов завършва метафорично, че двамата стоят от двата бряга на реката. Съдебна тема. Двама отиват на съд заради инцидента на кръстовището пред румънското посолство по време на протестите през лятото в столицата. Районната прокуратура е внесла в Софийския районен съд обвинителен акт. Инцидентът, припомним ви, стана на 17 август. Вечерта заболекарката Елена Мицева, според разследването, навлязла с автомобила си в кръстовището, когато протестиращите започнали да го блокират. Тезата на обвинението е, че двамата обвиняеми са нанесли насила, са спрели насила колата, управлявана от Мицева, като я наобиколили и започнали да я блъскат, удрят и клатят. В автомобила били и децата на заболекарката. Двамата мъже са предадени на съд за хулиганство с изключителна дързост. Нова услуга в регионалната библиотека във Варна заради пандемията. Читателите могат да вземат книги без да влизат в сградата. Това става с библиомат, поставен пред входа на библиотеката. След като читателите изберат книги от електронния каталог в сайта, те получават имейл с номера на клетката, в която са поставени книгите в библиомата, както и код за отключване. Така могат да вземат заявените от тях книги по всяко време на денонощието, също и през почивните дни. Връщането им обаче може да е само в работно време, тъй като това става с друго устройство в самата библиотека. След като читателят сканира кода, отпечатан в книгата, тя се отписва от електронния му картон. Идеята е подобни библиомати да бъдат поставени на няколко места в града, каза евродепутатът и посланик на библиотеките в Европарламента Емил Радев. Аз много се надявам този новаторски опит на Варненската библиотека да се пренесе и в други библиотеки. Завършваме с рядко явление в алжирската част на Сахара. Където падна сняг. Пустинята се нашари с бели бръзди. Дюните имат снежни кълпаци, виждат се преспи и замръзнали езера. Всъщност в Алжир и Марокко снегът не е необичайен, но той пада основно в планинските райони. Тази година валежите от сняг в двете страни са по-обилни.
А какво ще бъде времето у нас? Ще разберем от Павлеца Терзийска, спортните новини и след това с Илия Илиев. Още теми от деня има в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас. Довиждане.